Сега аз, мага, ще нарисувам този символ. Вибрация Станислав Остров Бежана инвокира отдавения на ебачи. Когато този символ бъде отмит от морската вода, така както бъде заречен от морската вода, така вибрация Станислав Остров Бежана ще инвокира отдавения на баровци и ебачи. Така както Станислав Остров е Бежана, така когато бъде отмит този символ, така ебачи ще бъдат издавени от същата тази вода. Амин. Села. Алилуя. Амин. Села. Алилуя. Амин. Села. Алилуя. Всяка разпиваща се вълня е отдавен ебач, докато Станислав Остров е Бежана. Амин. Село. Алилуя. Амин. Село. Алилуя. Амин. Село. Алилуя. Този символ рано или късно ще бъде погълнат от водата. Тогава той тръпа въздушна енергия. И когато вълна отмие този символ, така и ебачи ще бъдат издавени. Ебачи на красиви жени. Амин. Села. Алилуя.